Здравейте на всички и добре дошли в моят канал. В днешното видео ще си говорим за бременността ми до момента, най-силните симптоми, как съм успяла да се справя с тях, изследвания, прегледи и въобще всичко, което мен ме интересуваше в началото. Надявам се да ви е интересно, така че приятно гледане! Разбрах, че съм бременна на 3 ноември, ден преди да ми закъснее месечният цикъл, като аз изобщо не очаквах този месец да се е случило подобно чудо, защото предходните месеци нещата не се получаваха, а освен това имаше един месец, който ми беше закъсняло с 10 дни и въпреки това нямаше нищо. Така че не се надявах много. Различното обаче този месец беше състоянието ми. Може би 2 седмици преди да ми закъснее, започнах да се чувствам много зле и казвах на мъжа ми, лошо ми е. И той ме питаше на кое точно ти е лошо? И аз не можех да обясня. Изпитвах като един постоянен световъртеж и умора, но не можех да конкретизирам самото лошо откъде идва. Може би някак си тялото ми само е усещало за това, което се случва в него и на втори вечерта, още 2 дни преди цикъл, казах на мъжа ми, хайде да си направим един тест за всеки случай. Той каза, добре, направи си, въпреки че беше вечерта. Направих си, точно тогава украсявахме за Коледа и то беше много късно вечерта, но теста се оказа невалиден. Затова на следващата сутрин отново си направих и тогава видях вече двете чертички. Не мога и да ви опиша паниката, която изпитах. Започнах цялата да треперя, не можех да си поема въздух, не вярвах на очите си и веднага звъннах на гинеколожката, която ми каза да отида на следващия ден, т.е. на 4. Отивайки на прегледа, тя ме прегледа с вагинален ехограф, тъй като беше много рано, за да се установи бременност чрез коремен ехограф. И видя само сакче, отговарящо на 4-та седмица, т.е. сакче без още формиран зародиш в него. Тогава пуснахме и ЧХГ за човешкия хормон, който в тялото ми е бил 319. Не знам какво ще рече това, но ChatGPT ми каза, че отговаря на 4-та седмица, така че всичко е наред, има бременност. Но трябваше да отида отново на втори преглед на следващата седмица, когато съм записала, че лекарката е следяла за някаква течност и вече третият преглед в 7-ма седмица съм отишла на 24-ти, за да проверим за пулс. Когато вече чухме пулса, видяхме, че има истинско живо същество в мен, се успокоих много и смених гинеколожката, защото исках и държах лекарят, при който ще следя бременността си, да бъде един специфичен човек, така че отидох при него и той ме извика след 2 седмици, за да се регистрирам. Като ми каза, че през това време можем вече да направим и пренатален тест, ако искаме, защото съм била около 10-та седмица и ние така и направихме. Това изследване не е задължително, но ние с мъжа ми решихме така или иначе да го направим, защото щяхме да се чувстваме по-спокойни. Най-вече аз, но и за него беше вид спокойствие. Общо казано, този тест проверява за допълнителна или липсваща хромозома, като е неинвазивен, т.е. се взима кръв само от майката и изследва малки фрагменти на ДНК-то на плацентата, които циркулират в кръвта на майката. Всъщност имаше още един вариант, който изследва и бащата, но то е за конкретни наследствени мутации или някакви рецесивни болести. Ние решихме да направим теста, който изследва само мен, т.е. само бебето, плацентата по-скоро. Като тест е с 99% точност, ние се спряхме на клиниката Cell Genetics, а тестът е Niptify. Той изследва 5 от най-честите генетични аномалии, синдром на Даун, синдром на Едуардс и така нататък, като цената му е била 690 евро. Резултатът при нас излезе след около 7 дни, точно по Коледа. В теста разбрахме и какъв е пола на бебето, но тестът беше прегледан от най-добрата ми приятелка, за да може да си направим партито за разкриване на пола малко по-късно. През това време са се появили вече най-силните симптоми на първия триместър, които са продължили до началото на януари месец, може би. Така съм записала, между другото, чета от тефтерчето всичко, което съм си записвала. Така, ставало ми е лошо от кафе. Най-важното нещо, което съм записала, и че съм яла само ябълки и едни бомбони, които наричам киселяци, защото ми се гадеше постоянно.
Не съм повръщала, но имах чувството, че постоянно съм на косъм да повърна и спях с един леген до главата ми. Освен това, температурата ми е била малко завишена, 37 градуса. Глад, умора и запек са били най-неприятните симптоми от първия триместър. Просто е много голяма разликата от активността, която имах и изведнъж просто трябваше да легна на легло и да изчакам тези симптоми да преминат до втория триместър, за да мога да се почувствам отново човек. Хладът беше най-неприятният симптом при мен, защото ме събуждаше през нощта около 2-3 часа. Трябваше да се храня може би на около час и половина, иначе ми прилушаваше. А това никога не е било преди. Преди дори е имало моменти, когато е можело да хапна едни солети за целия ден и това да ми е било напълно достатъчно на организма, което не е хубаво естествено. Дрехите също са започнали да ми стягат по това време, около 2 или 3 месец. Започнах да пазарувам малко по-отпуснати дрехи, защото лекарят каза, че не е добре да се стяга така силно корема. След първи кошмарен триместър, вторият беше песен. Изведнъж се възобнови живота, възвърна се енергията ми, умората си отиде, гладът и той се нормализира. Но по-важното тук може би остават изследванията, а именно феталната морфология, която би следвало да се направи 3 пъти по време на бременността през 3 триместъра, поне така препоръчват специалистите. Аз така направих, като първата ми беше при един специалист, следващите 2 при друг. При мен нещата бяха малко по-различни, защото се оказа, че имам висок риск от прееклампсия, което е високо кръвно, което може да се появи по-нататък през бременността. Аз до момента винаги съм била с много ниско кръвно, но жената ми обясни, че е така по време на бременност, възможно е да се развие и ми препоръча да си направя скрининг, който аз не си направих. Директно говорих с моя проследяващ лекар и той ми каза да започна да пия аспирин. 17-та седмица за първи път съм усетила бебето, като си спомням, че на сутринта се събудих. Помилвах си корема и така ми се стори, че е подут от едната страна. Много се стреснах, отвих се, погледнах и видях едно топче. Това всъщност е било бебенцето, което така се е свило на топченце. Така продължиха и следващите дни, така да го усещам, като след това вече започнаха малки ритничета, като пеперутки. В края на 3-ти месец се появи най-неприятният при мен симптом, а именно болка от двете страни на дупето, която ми обясниха, че е или седалищен нерв, или разширяване на таза, нещо подобно, но не можех да спя от тази болка в продължение на 1 месец, може би. Спях по 2-3 часа само на вечер и после през деня, колкото успявах, доспивах. Дори си купих възглавница за бременни, т.е. мъжа ми я подари, но тя не ми свърши никаква работа. Имам чувството дори, че нещата станаха по-зле с нея и още повече ме болеше. Тази болка е продължила до края на 6-ти месец, след което 2 месеца така се чувствах добре и сега в края на 8-ми месец се появи отново. Не знам дали е заради тежестта на корема, но определено не е толкова зле, колкото беше от 3-ти до 6-ти месец. Сега в момента пак ме наболява, но като малко се раздвижа, нещата са по-добре. Когато единият неприятен симптом си отиде, се появи вторият най-лош, който продължава и до днес, от 6-ти месец до ден днешен, не се успокои, остава все по-зле. Това е рефлукса. Началото беше по-лесно да го контролирам, защото се появяваше само след като хапна някоя по-мазна храна или вечер преди да си легна, ако съм се нахранила. И успявах да го контролирам чрез прясно мляко. Като пина 2 глътки, се успокояваха нещата, но сега това не действа. С течение на времето стана по-зле, започна и през деня. Това е вероятно, защото бебето расте и вече стига така до тук и храната се връща обратно. Но ще го изтърпя. Лекарят ми е написал да пия пантопразол, пулсет или гавискон. Аз си взех гавискон, който всъщност не ми помага и може и да го сменя съвсем скоро, защото аз го приемам на сашета, приемам по 4 сашета, толкова е позволеното за ден, мисля, ако не се лъжа.
но не ми помага. Забравих да кажа, че прегледите са поведнъж на месец, а когато вече влизате в 9-ти месец, са всяка седмица. А какво представляват тези прегледи? При мен са два типа. Едни прегледи, които имам при акушерката ми и други, които имам при проследяващият ми лекар. При акушерката следим колко килограма съм наддала, коремчето ми колко се е увеличило на сантиметри, кръвното ми, докато лекаря вече си гледа неговите неща, които не знам точно какво гледа, но сехографа ме преглежда и като имам някакви въпроси, се обръщам към него. Вероятно пропускам много неща. Ако вие се сещате за нещо, на което сте искали да получите отговор, но въпреки това не сте успели, пишете ми в коментарите, за мен ще е удоволствие да ви отговоря. Освен това, можете и да ми споделите кои са били вашите най-неприятни симптоми и как сте успели да се справите с тях. Ще се видим съвсем скоро, така че чао и до следващия път!